крайна сметка до някъде проблем, до някъде е решен проблем. Дългоочакваното строителство на пречиствателната станция за отпадни води на Силистра най-накрая е факт. До тук добре. Това е най-големия обект, който се изгражда в съвременната история на града, като стойността му е над 72 милиона лева. Ако проблемите с забавенията и отлаганията най-вече са решени, какви обаче са новите предизвикателства пред проекта? Вижте за това в следващия репортаж. С първата копка на районната пречиствателна станция за отпадни води и с разбиването на шампанското, строители, местни власти и население очакват най-сетне проблемите около този обект да са зад гърба им. Само ще припомним, че сериозното забавяне в процедурите предизвика съмнения дали въобще този проект ще бъде изпълнен или парите ще отидат към други подобни разработки в страната. Новото предизвикателство е непостижимо краткото време. До момента преговорите, които се водят, е да бъде удължен срока към 15 май 2015 година. Разбира се, ние сме оптимисти и се надяваме на пълното разбиране на Министерството, за да можем до възможния крайен срок, който може да бъде даден, да бъде удължен договор, за да бъдат завършени строително-монтажните дейности. Много е важно да се знае, че това е един обект, който при нормални условия се изгражда за минимум 2 години. Нашата амбиция със строителите е това нещо да бъде завършено в рамките на следващата година. Освен краткото време, строителите ще трябва да се справят с още едно предизвикателство, типично за тази част на строителния терен – високите води на Дунав, които ще избият като подпочвени. Примерно канализационните помпени станции, които са в рамките на града, те са с дълбочина 15,80, което е много под нивото на Дунава. Един воден напор, който е сериозно предизвикателство от конструктивна гледна точка и от всякаква друга. На пречиствателната станция по същия начин е биобасейна и някои други съоръжения. Но не се надяваме, а всъщност сме сигурни, че ще успеем тези неща да ги изпълним в периода на пролетното, по-скоро на зимното време, в което се надяваме високите води на Дунава да не бъдат особена пречка. Така надеждите са зимата да е по-кротка, а Дунава мирен. А жителите на близкото голямо село Кали Петрово пък се надяват, че новият проект ще ускори реализацията и на тяхната мечта. Да им изградят по-скоро канализацията и селото им да не се превръща повече в басейн и кална пързалка след всеки дъжд. След реализация на проектите за Едимир Кали Петрово, селата ще бъдат канализирани на 100%. Изцяло да и се включат в пречиствателната станция. За съжаление, малък ще бъде делът на местните фирми, които ще участват като подизпълнители. Но пък поне по време на строежа ще бъдат ангажирани непрекъснато около 100 работника. Най-важното обаче е, че след месец май следващата година в Дунав ще се вливат далеч по-чисти силистренски води.